болка, болка, болка. Тя е сигнал, не я пренебрегвайте. Болката е естественият начин, по който тялото ви предупреждава, че нещо не е наред. Тя не трябва да бъде игнорирана, защото може да бъде ранен сигнал, че тялото е подложено на пренатоварване, възпаление или структурно увреждане. Пренебрегването на болката може да доведе до задълбочаване на проблема, хронични оплаквания или по-продължително възстановяване. Тя може да бъде сигнал за възпаление или пренатоварване, мускулно разтежение или скъсване, вреда на сухожилия и връзки, компресия или възпаление на нерв, ставен оток или фрактура. Болката може да има различен характер, а това помага да се ориентираме какъв е вероятният източник. Силна и остра болка често е признак за остра травма, разкъсване или тъканна ставна увреда. Пареща или стрелкаща болка най-често е свързана с компресия на нерв, може да се появи при дискова херния, стеснение на канала или мускулен спазъм. Болка съпроводена с оток може да означава скъсани мускулни влакна, увреда на връзки или фрактура. Посиняване или хематом показва вътрешно кървене в тъканите, тъпа или постоянна болка при движение. Обичайно се дължи на претоварване, възпаление на сухожилия или странни промени. Как помагат кинезитерапията и рехабилитацията? Намаляват болката и възпалението, възстановяват подвижността на засегнатия сегмент, активират стабилизиращата мускулатура, подобряват контрола и разпределението на натоварването. Екипът ни в Център Кинезио Лайф град Стара Загора работи за правилна оценка за причината на болката и изготвяне на индивидуална кинезитерапевтична програма, която подпомага на безопасното и пълноценно възстановяване. Свържете се с нас на посочения номер.